Здравей! Днес ще ти представя младият автор, авторът на романа Неопитомена. Името е Михаела Михайлова. Първият ми въпрос към нея е да разкаже малко повече за себе си. Привет и от мен! Първо и преди всичко бих искала да благодаря на Blur Paper за възможността Неопитомена всъщност да излезе на бял свят. Защото това също бе една голяма моя мечта, която се осъществи именно благодарение на това прекрасно издателство и съвместната ни работа. Що се отнесе до мен, както вече се разбра, казвам се Михаела Михайлова и съм на 29 години. Родом съм от едно прекрасно северозападно градче, наречено Монтана. Завършила съм българска филология, след това начална и предучилищна педагогика и съм горд начален учител на едни страхотни първокласници. За себе си мога да кажа, че съм изключително артистичен човек, с голямо чувство за хумор. Обичам да виждам, или поне се старая да виждам винаги смешната страна на нещата. Занимавам се с всякакъв тип изкуство, като писането ми е страст от доста ранна възраст. Издала съм досега 3 книги, т.е. Неопитомена е третата ми творба. Преди нея имам една стихосбирка и един симпатичен тин роман.